То злобата сърцето трансформира в една борба, която днес клокочи. Това са стихчета от писмо на Вапцаров и те са част моторни песни. И сега ще ви тълкувам какво значи моторни песни с тия стихчета. Значи трансформира се свързва с мотора, с прогреса, с машината, с войната, но все пак и с оптимизма, че живота може да бъде по-добър, по-хубав и този прогрес да бъде използван за създаването на утопията. Но клокочи е според мен ономатопея, т.е. глагол, който е съставен от звук, от звукоподражание, клокоченето. И така Вапцаров свързва прогреса на машината с духа на музиката и на клокоченето. Клокоченето в сърцето представлява тази музика, която трябва да ни движи. А пак още по-хубаво е, че тя е свързана с борба. И така.